България е готова, Европа е готова, нека направим тази крачка заедно. Фактите са ясни. Националното законодателство е напълно съгласувано с изискванията на Европейския съюз. Постигната е ценова стабилност с инфлация под референтната стойност. Публичните финанси са стабилни, изискванията за дефицит и дълг са изпълнени. Валутата поддържа стабилен курс в рамките на ERM2 повече от нужните 2 години. И макар този доклад да изглежда доста технически, за всеки българин от последните 3 поколения, той е нещо много повече. От онези, които бяха на площада през 1989 и мирно свалиха комунистическия режим, през онези, които изгладуваха валутната криза на 1997, до онези млади хора, които днес наричат Европа своя дом. Приемането на еврото е постигане на европейската мечта за тях в цялата и пълнота. И ние дължим на всички тях одобрението на този доклад. And it is adopted. Congratulations, Bulgaria.